Светът на мобилността се развива бързо и Мафра го очаква. Развиват се формите, материалите и технологиите. Автомобилите се превръщат в офиси, дискотеки, кина, зали за игри. Климатът и атмосферата се променят. Замърсяването нараства. И докато всичко се трансформира, решенията за бъдещето се създават в лабораториите на Мафра. Максимална производителност, надежност и устойчивост. За професионалистите – сигурност за качеството. Гаранция за внимание, точност и персонализирана грижа. За тези, които искат професионални резултати. Безопасност и улеснение. Мафра е напред.